Момичета, колко от вас са се задоволявали с по-малко, отколкото заслужават в любовта? В моя случай, не в любовта, в друг смисъл ще го кажа, че аз много пъти съм си давала сърцето на грешните хора и са ме наранявали след това. И по този начин съм се задоволявала с това, което имам. Но при мен не става въпрос за любов, а за близки. А за вас ще говорим в любовта. Защото познайте, момичетата от групата избраха тази да е темата ни днес. Пуснала съм една божествена релаксираща музика, не знам дали се чува. И да продължим към темата. След време вече, като съзнах стандартите си и ги вдигнах вече, разкарах много хора от живота си. И познайте, тези, които ми вредяха на самочувствието, на егото, бяха първите. Най-вече на душата, защото не можеш да бъдеш в кръг, в който не се чувстваш добре. Промяната започва отвътре навън. Когато вдигнеш стандартите си, започнеш да уважаваш себе си, оттам започва вече цялата трансформация. На първо място, знай какво искаш. Сега ще ви дам 3 стъпки, в които да дигнете стандартите си в любовта. Първа стъпка. Знай какво искаш. Ти не искаш просто някой да е до теб. Ти искаш уважение, страст, честност, внимание, нежност. Точно това искаш и не се задоволяваш с по-малко. Обичайте себе си, защото когато обичате себе си, не позволявате човека от среща да ви обезценява. Номер 3. Постави граници. Границите не са ограничения. Границите означават аз заслужавам. И повярвайте ми, че човекът, който ви обича, ще ги уважава. Скъпи дами, нашия стандарт не е за някой друг, не е за човека от среща, не е за хората. То е за нас самите. Както ние се възприемаме като хора и каквото приемаме към себе си, така и хората ще се отнасят към нас. От днес нататък, любов само която ни подхранва, не която ни изтощава.